12-годишният Росен Николов от София е момчето, което в цялата страна хората познават като новото лице на новините на Нова телевизия "Календар". Освен, че се е снимал за билбордовете на медията, Росен е мини мистър България за 2005 година, преуспяващ модел и много запален по футбола. Здравейте! Честита нова година! Приемете най-сърдечни пожелания от екипа на "Календар" за здраве, щастие и късмет през новата година. Това е Росен, когато всички познавате като новото лице на Нова телевизия. Дали заради това, че е вече най-красивия мъж на 12 години у нас, или защото вече има сериозно отношение към новините в нашата страна, през септември той беше избран да рекламира именно новините "Календар". Ти самия харесваш ли се? Да. Харесваш ли другите манекени около тебе? Ние сме колеги, как да не се харесваме? И обичаш да снимаш реклами. Да. Ни мистър България за 2005, да. манекен на агенция за модели и лице на Нова телевизия. Да. Добре, но ти рекламираш не само телевизията, ти рекламираш нещо много важно, новините на Нова телевизия, нали знаеш? Много Тогава не би могло да нямаш отношение към новините. Харесваш ли ги? Харесвам ги много. Какво си спомняш от новините през 2005? Събитие, човек. За войниците в Ирак ми стана... Интересно. Да. Обикновено казват, че манекените не са много сериозни хора. Малко вятърничави. Хубави, но не особено умни. Да. Има такова мнение. Има. И какво мислиш за това? Аз съм съгласен с тях. Има някои манекенки, които може да са много красиви, Така. но почти нищо не знаят. А за манекените мъже не важи ли същото? Съвсем малко. Но повечето от тях знаят много неща. Да. Пожелаваме на Росен да продължава да следва мечтите си.